Прогнозата за времето достига до вас с любезното съдействие на Метео ТВ. Сутринта в ниските места ще има мъгли, а Черноморието ще бъде в ниски облаци. През деня ще е облачно с пренос на по-студен и влажен въздух от северо-исток. Над източните и южните райони ще превалява дъжд и сняг. На Трила и Пирин облачността ще се увеличи и късно след обед ще превали слаб сняг. Вятърът ще е слаб от запад със скорост до 20 км в час. Максималните температури ще са между 4 и 9 градуса. Над Добруджа ще е мъгливо и със значителна облачност. Валежи не се очакват. В Шумен дневните температури ще достигат до 5-6 градуса. В сряда ще има повече слънчеви часове, в четвъртък ще бъде облачно без валежи. В петък облаците ще се уплътнят и ще започне захлаждане. В западните райони ще завали мокър сняг, като след обед валежите ще обхващат и източните райони. В събота снеговалежите ще спират, в неделя от запад облаците ще се увеличават. Времето ще се затопли, като мъглите ще бъдат често явление. Валежи не се очакват. Над Западна Франция и Германия ще има валежи от дъжд и силни ветрове. Сняг ще вали в северните територии на Русия. Балканите ще продължат да бъдат в плен на мъглите и ниските облаци. От северо-исток ще прониква по-хладен въздух и по крайбрежието на Румъния и България са възможни слаби валежи. Сме Метео ТВ, винаги информирани и подготвени за капризите на времето.